Здравейте хора, аз съм Дидо Ди. Добре дошли в една нова поредица We Need To Go Deeper. И днес съм с Галка Power. Знам, че малко свети там, не се вижда, ще играем заедно. Тя трябваше да ви каже здраве, но нещо се посрамува да ви каже здраве. Не, защото се опитвам да намеря как да вляза в... Е, чакай да не съм, аз ще обясня, просто не трябва да се направиш човека, ще търкне костюмизейшн. Ще ти правим хора. Да. Тя реши да участва с мен в тази поръчка, защото е от 2 до 4 човека, не може сами чака да се играе. И да си направим човечетата, аз може да се го направя по собствено подобие, я вим първо да кръси. Да си направя ли аз моето по собствено подобие? Да. Да видим сега, първо съм момче, така скина, не съм толкова бял, толкова съм черничък, особено лятото. Шапка, каква шапка имаме? Защо имам женска коса? Шапка ще сложим, ето тая съм. Задължително ли да имам шапка? Не, ще съм, и аз може би бе шапка ще съм, я да видя. Различен вид коса. Чай, то косата къде с... Facial hair, добре, косата къде се сменя? Твоята коса... Е, на коса? Еми, на хера, аз само цветът на косата сменям. А, не, сменя се, да. Не, сменя се и целият да. Цвет. Окей, да видим някой... Ама да се оставили с брада. Ей, ти си жена сега, не бъди с брадата, молята, не си циркова артистка все пак. Изглеждам като луд професор. Имам много интересни... Да, прически има, съгласен съм, женски. Опа, аз си харесах. Ама може да се оставя и така, виж колко гожно. Ало, точно като тебе си се. Аз съм чай, така си харесах една. И тая игра, между другото, може би ще се умира доста, но евентуално ще задобрем. Добре, ама защо не мога да си променя това, да махна очилата, примерно? Очилата винаги са там, бе, ние сме подводница под водата. Аз все съм е така, Галки, харесваш, ама по памперс. Да се оставя и аз по памперс. Не, ще съм ето е така, като моряч. Добре, safe changes. Галка, power, диди, сейф. Окей, аз съм готов общо взето. Еми аз, чакай, ама запамитиха. Дай, даваш сега back. И сега ще направим мрежичка двамата. Мисля, че трябва да дам на host. Ще играем и one. You have to set a name. Best crew ever. Ever. Така, хамачи не е. Етерет, така. Дай сега one, да. И сега така трябва да ме виждаш. Най-вероятно. Да, join. Окей. О, избираме си подводница. Коя е подводница? Има да рекуин или креват? Кревет. Вижте с как изглежда отпреди. Рекуменди, ами тая е за 2-3. 2-3, mainly vessel of all adventures, a well run, така, single canon, disturbing, streaming, това е от 3-4, добре, значи играем с кревет, добре. Окей, чат. Hello, Galka Power. Gala Power, добре. Gala. Старт. Почваме играта. Идея си нямам за какво става дума в тази игра. Ама изглежда много интересно. Да. Аз гледах няколко клипчета как я играят, беше много. Ти гледа ли са клипчета? Да, и кога? Choose an item. Трябва да си изберем character name. Choose an item. Аз съм само един. Аз съм само един. За сега само един. Set left. Character name. Име не мога да си избера. И аз не мога. Явно то си имаме имена. Добре. Конформ, да, имаме си имена. Аааа! Штоинк. Чакай, с кое се удрям? А, видях, добре. А, с ето се отварят вратите, я знаеш. Към легло, може да спиш в леглото. Нанина. Ама това твоето легло ли е моето? Това е общото ни легло, Галки, я легне? Е, не мога аз да си легна в леглото тук. Е, сори. Къде ме чука? Еми, изтървала си го някакъв. Инвенторито с кой бутон е? Не, изчезна нещо. Добре, аз ще да разгледам подвойницата. Добре, той е насам и мая. Да разгледам нататък. Заедно ли ще разглеждаме? Чакай, че аз не мога да правя контролите тук. О, кой това е? Това е торпедо, къде трябва да се зарежда? О! Вижте, мога да стрелям, аз заредих торпедото и мога да стрелям с... Зареди ли го? Да, ама няма да го хабя, не ми трябва да го хабя. Как да... така. Чакай да го оставя обратно. Така, тук е за торпедото, вляво, какво имаме? Тук е какво е? Тук са някакви... Това е да стреляш от тук. Най-вероятно ти ще трябва... А, това какво е? А, това е пауър, на кое да даваме пауър, точно така. Добре, малко не мога да ги оправя нещата ти. Виж сега, имаме обща пауър, виждаш ли? Да. Всяко едно нещо има нужда от пауър и в момента на това съм отдала 2 лампички пауър. Ние имаме общо 4, които може да дадем. Имаме за светлина, имаме за защит, имаме за движение и за стрелба. Добре, okay. Трябва да избирам на кое да давам по колко. Ами, един от нас ще трябва да управлява, другия ще трябва да навигира. Добре, да. Как да направим по... А, добре, с... Че, това 6 какво е? 6. Това е, тук пише 6 нещо. Окей, okay, ето го пътя, Дидо. Окей. Okay. Дай газ.
Уоу, чакай! Пусни пауър! Пускай пауър! С нагоре! Не, отваряш го и натискаш нагоре, а така... Айде, три пауър! Чакай, чакай, давам пауър, дали! Виж с какъв моето могляш как се движим. Добре. Добре, движим се странно, не. Но е пауъра в момента. Окей, да знаеш, че ти контролираш всичко. Да. Слизам надолу. Е, добре, не трябва ли да го чакай... навигираме по някакъв начин? Моля? Не трябва ли да го навигираме по някакъв начин? Аз го навигирам, бе. Чакай сега, много... Добре, начин. Ударихме се. Чай, че не мога ще да... Ще разбиеш кораба. Ама то чай, че грешка, добре. На едно ли е пауъра? На едно е. Добре, сега от... Сега надолу се обръщам, спокойно. Спокойно, всичко е наред. Не знам къде отивам, риби, тук е едно друго. Морска болест на парата от тебе. Дай малко по-силно. По-силно, да. Знаете на две. А, така, на две. На три. Добре, на три, момент. А, намали. А, корали! Добре, усили. Ти управляваш. Сега трябва да намерим някаква пещера, нещо, къде да отидем. Намали усили. Да, да, чакай сега. На две сме в момента. На две, добре, дръж го на две. Дръж го на две, не знам на къде отивам. Ай, тук има път надолу. Намали на едно! Намали! Давай, не се опускай, ще пада! Добре сме. Не мога... Окей. Да увелича ли? Да, увелича на две, да видя на къде ходим. Кой е това? Сега ще бъдеш в туалет тук. Това е някакъв айсберг. Аре, няма ли пещера някъде? Къде ходим, Галя? Не знам, нямам идея какво се случва в тази игра. Трябва да намерим нещо като пещера и да експлорираме. Защо да си обиколихме първо кораба? Ами аз го обиколих, то нямаш друго нещо. Това ли е само? Ами за сега е толкова малък кораб е, за двама човека. Не, ще ти дигна скоростта. А така, дигни ми скоростта малко. Там има нещо. Трябва да като... като пещера. Ох. Добре, много ми е интересно, ние ли свършваме в... чакай, май свършва на 48. Не, това е подвойната са Николка ударена. Един път съм е тумнал само и заради той. Добре, се вземе тук надолу. Да, интересно ми е, нямаме ли нещо като въздух, колко надолу? Не, въздух имаме безкраен. Ние си имаме причествателни... Ох, какво на ударя? Чакай, нищо не ударя, някаква... Тук има рол някакъв... Какво е пингвин там? Хой да поправиш, поправи! Не знам как! Сега не искам да отварям тук вратата. То с риба меч! Много риби меч има! Бятна! Не! Ако можеш... Отиди на торпелцата отиде. Не знам как! Ще се отдавиш, качвай се нагоре, ще се отдавиш! Качи се нагоре! Ако можеш да спреш движенията, спри! Спри движенията! Не мога! Риба меч! Мъртва съм! Аз съм мъртъв! Даме се! Идва да те спася! Риб! Добре, успешен първи... Първо умерене, damage dealt, окей. Ще правим отново. Аз не мога да оправя контролите. Ама Галя, какво имаш да оправиш? WSD-10 и всичко. Ама да, аз съм много зле. Как ще си зле? Чакай. Е, там най-долу ти е конт на играта. Така, ще се пробваме пак да видим. Добро начало. Ма ти много ма засили и си замина. Къде си замина? Ти да ти... живия пингвина, имаше дупка. Да, ма ти остави на 3 това. Скоростта. Не. Гоу! Айде, влизай, пак с тази подвънца ще играем. Айде, този път по-добре да се справим, а? Това път ще сме много добри, обещавам. Аса да? Да. Старт! 5, 4, 3, 2, 1. Ще разучим играта. Може би не трябва още екипаж, знаеш. Дали? Сигурно. Избери си айтем. Е, нали тая подводница е за 2-ма от 3-ма? Не, може да се намерим още хора. Да играят с нас, може би. Да може да има един да стреля, един да кара. Така виж, тук деца управлява това. Тук се управлява. Да. Ток, щитове, пауър. Може би трябваше да дадеш щитове. Това тук са, де трябва да... По-скоро да, трябваше да дам малко. Дай едно на щитовите да има от сега за всеки случай. Аз тям да карам пак, ай. Айде, чакай. Кое е това 5, бе? При малко беше 6. Кога начава 5? Ето го щита, виждам го. Окей, дай ми сила. Значи 2. Има още едно между другото. Намали на едно. Ако искаш, мога да... Добре, вдигни пак на 2. Това е отборна игра, Галки. Да,
пусна осветление, това ми напред. Я пусна осветление да видим какво става. А, насветват тук, добре. Намали. Да намаля скоростта ли? Да. Добре, потапяме се надолу, да знаеш. Добре, намалена е скоростта. Дигни на 2 скоростта. Да дигна ли на 2 щита? За сега не. Оооо! Ще е добре. Да го дигна ли още? Щита на спаси тук. Трябва да намерим пещера, някъде къде да експлорираме. Искаш да окскираме някъде, да съберем нещо? Да. Разбира се. Добре. Но нищо не виждам тук все още. Само някакви... Дигнах щита на 2. Дай пауър на 2. Гадата, отнес сме на 2 пауър, окей. Упс. Не искам да дигам много пауър, защото не се забием. Аха, права си, ти си права. Окей, седам тук надолу. Напред. Така, къде отях? Намали. Не знам на къде трябва ти да. Оооо, ще се пусне. Леко, нищо не няма. Не, а едно е трудно управлението. А, не бе. А тук дали не мога надолу да се забие? Така само, че наобратно и са, е са, надолу. Трекнеш надолу. Оф, обаче, трябва така. Ей, така да сме. И са наобратно. Жув. Сега да дам ли малко ряз? Не, искам да тук надолу да видя какво има. Ай, сега така ще го правиш, е така, хоп. А, това е хоп. Много трудно за управление, май. Окей, ще успеем да... Капитан, Диди! Ооо, добре. Добре, че щита ни е на 2. Да, щита ни е добре. Дай малко сила. Къде отида га? Тук няма нищо, сега ще трябва пак същото да го направиш, ама нагоре. А, много е трудно управлението! Спрях ти силата. Така. Ще го караш бавничко сега. Да, сигурност. Но тук може би напред ли да продължим? Пробай напред да видиш какво ще стане. Значи малко. Чи. Добре, дай ми пауър. Дай пауър. О! Кво е това? Кво е това? Пакула някаква. Щита ни е само на 2. Ама чакай! Ааа, ще не издаде! Не, щита е добре. Не може ли да стрелям по нея? Тя може би ще не остави на мира всеки момент. Да, бе, ще не остави на мира. Добре, качай се на оръжията. Още една кула! Добре, спри пауъра. Целият пауър. Да, спри целият пауър. Добре, спря го. Идвам. Добре, отивай на оръжията. Слагам. Дай пауър. Значи 2 пауър на оръжията. Защо му разкажи играта? Как се стреля? Стреляй! Не знам как се стреля. Стреляй! Май ти трябва да стреляш. Стреляй! Не знам. А, не съм го заредил. Ето, заредих. Още нож заредя. Така. Стой. Взея на трепи. Се стрел. Разцепихме ги. Окей. Добре. Спирам му пауъра на това. Да, мисля, че може би ще не трябва и трети човек на следващия епизод. Може да намерим. Окей, дай ми пауър да се движа сега. Две пауър. Освен и ти да таковаш, ти като се спрем да ходиш ти да ги думкаш. Искам да намеря пещера. Искам да намерим къде да костираме някъде, да оберем лудници. Не получаваме ли точки за колите, де ги убихме? Значи малко по-малко. Няма точки. Рибата бе. Дай бавно. Тя много би. Да отида ли да се пробваме такова? Спри пауъра. Чакай. Спрях пауъра, чакай, пускам. Пусни пара, сила. Пуснах за торпедотата сила. БАМ! Йес, колко... А, не умря! Тя е много мощна явно. Ще ударя още един път, чакай. Давай. Две торпедота имам, като са две сила, са две торпедота. Добре, окей. Не събираме ли нещо от тая риба? Да, събираме си живота, в смисъл, че не сме умрели. Мисля, че е достатъчно. Така. Продължавам напред. Тай пауър. За да навигираш добре, обаче харесваме. Така. Вземем от тук напред. Сега ако дойдат пак такива, поне знаем какво да не очаква. Дай малко. Оу, още една така. Дай пауър. Ние колко торпедота имаме? Имаме две. Колкото искам, само трябва да може да презареждаме. Ще стане номера. Дай пауър. Тук на къде отидахме? Тук пак сега ще има сигурно супер много. Да намаля ли? Не. Ще има супер много... Упс. Ударихме се, но не ни взе, защото за щита, разбираш? Да, той щит вече ли е? Не, като почне да премига, това означава, че са го взели щита. Да ти дам ли по-малко пауър? Не, добре съм, минавам от тук. Трябва ми такова. Пещера да намерим, ама... Вече чух някакъв звук. Костя!
Добре, дай power да замалим ото нещо. Това е максимума power за сегащите, нещото е... Добре, държ го на две щита по-добре. Риба меч, още една. Тя ще е последва същата съдба, ако тръгне да... New depth record! О, ето пещерата, отивай в пещерата! Бързо отивай! Отивай в пещерата! Ще нахванеш! Yes! Успяхме ли? А, да видим какво има в пещерата. Хайде да ходим в пещерата. Как се влиза сега в пещерата? Моята кукла джатка сега. Така, на къде се? А, знам откъде е, лайва. Съм много готян, нали? Много. Ти какви дрешки си? А, ти си като хабагентка. Е, тук може да лягаш да спиш да спомниш живота, ако си ударена. Ай, да, идваш ли? Чакай. Ай, идвай, галя! Идвам! Големия рак, ма намък... Аре, бой! Още един голям рак! Защо сме тук във бой по големия рак, умирам! С левия бутон на мишката! Още един рак! А, бягам аз, съм на малко! Връщам се с пас, Наням. Да не умреш, върни се да не умреш ти. Не знам как да се върна. Е, тука, а така. Чакай да се хилним. А ще учим пак. Идвай да нанеш при мене. А, наня ме заедно ли? Не, не нанеш. А, нанеш? Нанем. Супер, легни си пак, защото аз те изкарах. А така. Как главата ти става червена като се хилни. Още малко си готова. Тия раци там са опасни. Да, имам само някакви тъпи гайчни ключови. Ай! Let's go. Чакай да се хилна поне на 10. Айде на 10. Ай, да. No. Ай, стани от леглото, кака. Оп. Не забравяй, че имаш и мишка. О, парички. И, и тук някаква мида. О! Тая мида много би. Ай, ще удрам отзаде. А, прибихме я. Пари още намерихме, аз съм 4 живота само. Върви напред ти, защото си имам повече живот. Ако има други раци, още пари. А, тук има нещо. Не знам, взех нещо. Ама... О, рака, гадния рак! Писмо в бутилка, писмо в бутилка! A new relic has been found. Добре, ще го прочетем. О, голям бос рак! На две съм и аз умрях. Нещо поне се записам в каталога всичко. Като за първи епизод, мисля, че добре се справихме. Е, поне свикнахме малко с... управленията и работите. Да. Ако хора това видео ви е харесало, стръчете лайк бутона и може би за следващия епизод ще намерим не един, а още двама. Да, един да може да на торпедотата, един да управлява, един да пуска токове, един да поправя. Цяло екипаж да си направим. Да. Аз бях Риоди, посетете канала на Галка Пара, който ще скочи точно ето тук и ще се видим следващия епизод. Чао, чао!